Днес искам да ви разкажа вместо приказка едно стихотворение. За добро утро или за лека нощ, всичко това зависи от вашите прекрасни родители. А сега се настанете по-удобно и внимателно слушайте прекрасното стихотворение, което се казва «Чудният гостин» и е написано от Димитър Спасов. Мълчи придихнала гората, потънала в скреж и сняг. Че тук ще мине с жената, с еднощен гост, любим и драг. Старени са и белите дворчета, в градчета сгушени сърца, и греят празнични прозорчета на къщи, пълни с деца. А горе, на небето, в мрака, звездички греят цял керван, и всички се услушват, чакат гост чудесен, толкова желан. Надявам се, че стихотворението ви е харесало и помъчете се да го научите. Това е прекрасно стихотворение.